Здравейте от Софийския международен литературен фестивал. Ден четвърти от общо 6. Излъчваме на живо от зала 4 на НДК. Благодарим ви, че ни следите. Вече четвърти ден. Сега е време за петата дискусия за деня. Тя е тематична и е озаглавена авторство, критика в Фейсбук. Има ли или няма сериозна оперативна критика в България? Кой чете тази критика и въобще има ли нужда от нея? По тези въпроси и още други околоплодни теми ще си говорят няколко души. Гости в импровизирането ни, но съвсем професионално студио, с Снежина Петрова и Митко Новков, които познавате много добре, а също Ивана Хиткова, която вече също познавате много добре, тъй като тя седеше вчера и онзи ден на мястото, на което съм аз сега. Разговорът между тях със сигурност ще стигне и до новия проект «Една българка» на Снежина Петрова в контекста на това как се чете и препрочита класиката. Как се преподява тя и може ли критиката да култивира от децата любов към четенето? Съмнявам се да не сте чули досега за този проект на Снежина Петрова, но ако по някаква причина ви е обягнало, сега стойте на линия в следващия един час. Модератор на дискусията ще бъде професор Амелия Личева, която освен професор е и поетеса. И имам радостта да ви обявя, че точно днес излезе нейната най-нова стихосбирка «Потребност от рециклиране», което и честитя. С това казвам добре дошли на всички гости тук и давам думата на Амелия Личева, за да поведе в дискусията авторство, критика, Фейсбук. Приятно гледане! Благодаря, Лили. Добър ден! Изключително се радвам, че ще водим този разговор, да кажа и аз, с Снежина Петрова, която смятам, че прави изключителни неща, които ни помагат да си поставим въпроса за това не просто нужна и важна ли критиката, но за това как можем да преподаваме в днешно време, как можем да преподаваме класиката, как можем да ангажираме младите, децата към всичко това, изобщо какво се случва с училищното образование, така че ще поговорим за тези неща. Митко Новков е един от ключовите критици в България. Много ми се искаше точно той да участва в тази дискусия, защото той не пише само за елитарните книги, нещо, което част от критиците по-скоро правим. Митко следи цялостно продукцията, позволява си много често да пише за по-масови издания, така че един изключително важен медиатор между това, което се случва на пазара и това, което се случва в профилираните издания, така че ми се иска да поставим и тази посока да подхванем. А Ивана е едно от новите лица в критиката, смея да кажа. Човек, който, надявам се, тепърва ще се налага в тази посока, но вече има своите опити, така че ще чуем и гласа на младите и доколко те се чувстват по-свободни в това да пишат, включително да пишат и така наречените отрицателни рецензии. Но да започнем с един по-общ въпрос към всички ви. Смятате ли, че оперативната критика е важна, включително театралната критика, разбира се, предполагам Снежина Петрова ще визира и това, и мислите ли, че тя е дискредитирана, тъй като много често в България се говори, че в крайна сметка критика няма? Снежина? Аз не се бях подготвила точно за този разговор, така че... Абсолютно е необходима критиката. Аз смятам, че тя може да бъде наистина наш асистент, независимо дали е отрицателна или положителна. Проблема за мен, той може би съвсем такъв частен, е, че много клаустрофобично е нашето тук общество, нашата среда и всъщност много сме чувствителни към оценките на хора, които всъщност не са били част от процеса. И аз по-скоро би говорила за надеждата си един ден хората, които пишат критика, всъщност да имат възможност да се включат в процеса на създаване на един продукт артистичен, за да разберат, за да го разберат отвътре. Тези, които го разбират отвън, са публиките. Според мен, така критика би бил много полезен.
ако стане съпричастен на целия процес, бъде коректив по време на създаването. И после как ще напиша отрицателна рецензия, и аз не мога да си представя. Но всъщност не е въпросът да делим рецензиите на отрицателни и положителни, а по-скоро на такива, които помагат да прогледнеш за собственото си творение, и такива, които могат да те демотивират за дълго време. Да ти създадат травма. Да, между другото, вчера в разговор, който Мирела Иванова води с Димитър Динев, той точно това каза, че е престанал да чете, защото и отрицателните, и положителните му влияят зле в общи линии. И за да няма самозабравяне, и обратното, разбира се, ако е отрицателна рецензията. Така че, може би, наистина това е някакъв баланс трябва да се търси. Ами, много е важно този, който пише, наистина да има капацитета, разбирането, и всъщност дори със своите претенции към творбата, всъщност да ти даде кураж да си по-смел. Това е смисъл. Нали? Целта не трябва да бъдеш унищожен или дигнат на пиедестала. Просто ориентиран в това как стои твоето произведение в съвременния свят. Митко. Ами, какво да кажа? Тя, ако не е важна, дали щях се занимавам с нея? Така че, да, разбира се, критиката е много важна, именно като някакъв ориентир за автора, къде е успял, къде не чак до там, а къде се е провалил. Нали? Или пък, айде така, да една по-мека дума да използвам, не успял. Много е важно, аз винаги съм го казвал. Бидейки, или по-скоро самоопределяйки, самообявявайки се за постмодернист, следвам безсмъртния призив на Ролан Барт, че автора е мъртъв, той е умрял, и има само текст. Четеш и интерпретираш, критикуваш, анализираш и така нататък, и така нататък. Текста, независимо дали е включително театрално представление като текст, дали е картина, дали е вече литературно произведение. И тук вече идва едно такова объркване между автора и текста. Автора обича, не обича, той самоотъждествява с текста. И когато ти посочиш някакви не чак толкова добри неща вътре в него, той веднага персонализира и казва: "Той човек не ме обича." Нали? А всъщност не е така. Напротив, критикът е любовник на произведението, на изкуството. И точно като един любовник, нали, той иска то да бъде съвършено. И когато не е съвършено, някакси любимата му, което е произведението на изкуството, не му изглежда до край красива. Иска да бъде все по-красива и по-красива. Тъй, че можем и така да кажем за критиката, че тя е един стремеж към красотата, която другите могат да достигнат, произвеждайки артистична творба. Ивана? Аз щях да кажа общо взето същото, което каза Митко Новков. Вземи думите от устата с това за Ролан Барт. Точно това щях да кажа и аз, че в крайна сметка авторът и текстът не са едно и също. И когато човек се опитва да пише професионална критика, той в крайна сметка разглежда текста, и това няма абсолютно нищо общо с автора. Мен по критиката ме запали Марин Будаков, който беше мой преподавател, научен ръководител и така нататък. Много липсва на всички ни, и той ме научи да чета
първоначално, да чета текстовете задълбочено, да чета критика, за да мога да се ориентирам къде стоят наистина тези текстове в времето си, къде стоят сред другите текстове и моите така наистина прохождащи опити в критиката се опитват да правят именно това, да спазват жанра на рецензията, да описват вътре всичко, което се изисква, т.е. да има контекст, да има в крайна сметка и положителните, и отрицателните страни на произведението, за да могат да са максимално полезни именно на автора. И това е от мен. Снежина, като сега подготвяхте проекта Една българка, вие се насочихте към разговори с критици. Защо ви трябваше това? Защо решихте по този начин да процедирате? Защото, тръгвайки към Вазов, естествено аз се почувствах като ученичка. Мисля, че след училищния ми период и травмите, които той ми нанесе тогава, не съм се завръщала. Той е вселена, той е нашия патриарх и не можех така неподготвена да пристъпя. Ние и в театъра винаги имаме един такъв подготвителен период, който наричаме изследователски или репетиция на маса или каквото и да е, и решихме да го направим просто публичен. И тъй като този разказ е по-скоро вече мит, ми се стори, че за него могат да говорят хора от различни научни области. Като аз им подам такива ключови думи, нашия психиатър, например, започна разговора с Румен Петров, той още не е излязъл, от идеята за нашите баби, какво е въобще бабата в нашия живот, защото за мен този разказ, ключа към него е тази дума, думата баба. Предполагам, че тя откликва в много хора така емоционално, и а пък на артиста му трябва един такъв емоционален мост, за да влезе в текста. Така че през тази дума за бабата, за моята баба, можех да навляза в този разказ, за да забравя всички клишета, в които съм била обучавана. И се оказа, че всички тези професори, доценти всъщност са много смели, много радикални и имаше опасност от баба Илица и от една българка така да не остане този конструкт. Но много се радвам, че го направихме и ние ще се върнем пак по-късно към това. Обаче само исках да върна разговора за критиката и само да отбележа, че ние вече като артисти, като преподаватели, каквито сме, артисто-преподаватели и хора, които правят научни там, кариери, силно казано, но се опитваме да израстваме и научно, ни принудиха да пишем научни статии, в които да ставаме, как да кажа, автокритици на себе си. И в началото това ми се струваше просто някакъв кошмар, да излезеш и да разсъждаваш за собствената си творба. Обаче след като написах няколко статии вече, ми се струва, че би било полезно. Ние, особено на тези, които правим толкова тленно изкуство, от което няма никакъв спомен после, да се опитаме отвътре да го опишем, може би било полезно. Така че до някъде трябва да съм благодарна на Цити, на ОА, че сме принудени и ние да пишем, ние практиците. Да, точно това си мисля, като говорихте, че наистина и това, че доста критици са и автори, било да. Писатели, било поети, е добре, защото все пак това наистина удържа в някакви граници, защото наистина ние хубаво си казваме, че трябва да отделяме автора от текста, но това на практика много трудно се случва и когато вече си в ролята на автор, много трудно можеш да се откъснеш от това и това води, разбира се, до всички обиди, развалени отношения, на които всички сме свидетели, които се случват в средата. Митко, ти не смяташ ли? Тоест, как нямаш ли развалени отношения с автори? Имах и имам. Нали? Значи, едни имах, които, така да се каже, се стоплиха и се
Нали, не знам от разваленото дали може да отиде към прясно, но се опречниха, така да се каже. С други, нали, си седят така в оная прокиснатост, нали, на взаимоотношенията. Какво да кажа? Значи, това е... Ние направихме един, аз се надявам до година да излезе, един много дълъг разговор с Георги Каприев. И той, между другото, той говореше за театъра, нали, защото той занимава с театрална критика от време на време, така понякога да се каже. Литература, нали? Понякога с литература, но предимно с театрална критика. И той говореше за театъра, но аз мисля, че се отнася за всяка артистична творба. Но може би за театъра е много характерно. Каза, те се събират някакви хора, което е вярно. Ето Снежина каза, нали, репетицията на маса, ние разсъждаваме и всичко останало. Те започват да го изглаждат продукта, да го въргалят, да го месят, да го създават, нали, в някакви най-различни конфигурации, докато се получи според тях вътре съвършеното нещо. Така. И обаче, съвършеното нещо е за хората, които са работили върху продукта. А те трябва да убедят, ако могат, нали, че публиката, съответно, съответния критик и така нататък, че онова, което вече изваждат на бял свят, е наистина толкова съвършено. И оттам идва, може би, това неразбиране, за което стана дума тук. Защото този екип, или пък човека, който пише роман, нали, знаем, или пък дори и стихове и всичко останало, нали, той целият е вътре. Той се така е дълдисал, нали, да използвам този термин, че не може да излезе от цялото това нещо. И в един момент... идва някакъв, нали, който гледа от брега, нали, дори така да се каже, май не вижда и много хубаво, и казва, твоето дълдистване нищо не изглежда. Ни вадиш риба, ни вадиш миди, нито вадиш арпани, нищо не вадиш. И тогава става сблъсък. Тогава става сблъсък. Но този сблъсък е точно поради това, че в някаква степен артистичния продукт, въпреки че не е обичам тая дума, творбата, тя се е херметизирала. Тя се е превърнала в едно такова, да, може да е космическо яйцето, обаче то не се разпуква и не прави за останалите свят. То може да е свят за тези, които са го създавали яйцето, оформяли са го, но ако не се разпука за останалите, няма да се усети неговата космичност. Не се ли случи напоследък така, че всички автори, тук и Снежина ще попитам, предпочитат читателските мнения или мненията на публиката, това е което се качва, което качват в профилите си, докато много рядко някакво критическо мнение бива качено, да кажем, в профилите. Някакси с това критиката може ли да се състезава с оценката, която идва от читателите, от публиката? Тя ли е по-важната всъщност? Много ни е важна оценката на публиката. Ние няма как да я идентифицираме, освен по аплаузите. За нас винаги тази оценка остава анонимна. В този смисъл е важно, като четем ето тази дигитализация, този свят ни предложи тази възможност. В началото, като започнах, никога не съм знаела какво мислят хората, които са били в салона. Сега в средата, да не кажа към втората половина на кариерата ми, вече разбирам и публиката, тези, които се престрашават да споделят, разбира се, какво чувстват. Забравих си мисълта. За какво ме попита Амелия? Дали това, да. Почти ли никой, което отговаряш, читатели, да. Публиката ти е като мнение по-важна от...
Аз, за съжаление, все по-рядко откривам театрална критика. И тя почва да си заприличва малко на по-добрите постове, по-смислените анализи. Може би е много трудно за критика да бъде безкомпромисен, да бъде краен до край, честен. И той търси пътя. И в този път става, може би, неавтентичен. И не мога да си представя какво е да си критик днес в нашето общество. Мисля, че това е общо взето си обречен. Ако трябва да си честен със себе си, това е много тежка корона. Така че, младите, просто не знам как тръгвате по този път. Но все си мисля, че има начин да се поднесе критиката така, че да не бъде разрушителна, да не бъде деструктивна. При това има феномена на произведения, които будят абсолютно крайни обратни връзки, критически. Тоест, има, критиката се разделя на два лагера и този феномен аз не съм се занимавала да го анализирам. Той за произведението ли говори или говори за общността на критиката, за нейните отношения, защото и критиката е една гилдия, която си има пък своите отношения. Въобще човешкото е намесено абсолютно безусловно. Да. Това е нашия плюс всъщност на по-младите и на хората, които тепърва влизаме в тази цялата работа, че ние не познаваме никого. И че нямаме, как да кажа, нямаме страна. Ние учим, разбира се, започвайки да пишем критика, ние учим какво се е случвало преди, учим така наречените литературни скандали. Няма такъв термин, измислям си го на момента, но учим кой с кого не е бил съгласен, кой критик как е анализирал едно или друго. Запознаваме се с тези лагери, но общо взето това ни звучи като всичката останала теория. Това ни звучи също толкова далечно, колкото и жанрови специфики и всякакви други, нали, неща. И може би в това е нашия наистина плюс, че тези хора не ги познаваме. Не познаваме голяма част и от авторите, които четем, защото те са все пак друго поколение и ние им ходим на литературните събития и ги гледаме отдалеч. Разбира се, на мен никога не ми е било удобно да отида при някой автор и да се запозная с него и да му кажа: здравейте, аз съм тук някакво момиченце и пиша една рецензия за вас. И съответно това ни помага да сме, може би, по-отделени от човека и да се занимаваме повече с, нали, примерно романа или каквото и да е. Митко, а може ли критика да се пребори с читателските мнения? Защото, примерно, аз като питам студентите как си избират книги, те си избират по мненията в Goodreads, в Amazon. Никога не съм чула нито един човек да ми каже, че си избира по рецензии. И това е, така да се каже, съдбата или по-скоро такава нещастната самотна карма на критика. Може би трябва да кажа нещо, което ми струва много важно. Критиката не е това да, това не. Нали? Защото това е най-лесното. Нали? Прочетете тая книга, тая е велика. Не четете тая книга, тя за нищо не става. Нали? Оп, ето ги. Две нейния. Критиката е анализ и опит за вникване в дълбочина и разгръщане в ширина същевременно, тъй че тя е, така да се каже, една координатна система, нали? В едно произведение, за да се обясни аджеба, нали, какви са нещата, които са го направили точно такова, каквото е в момента. Дали това ще е роман, дали ще
как да го кажа, дали ще, да, дали ще е спектакъл, дали ще, да, дали ще е балетна постановка или пък, или пък някакъв перформанс и, и така нататък, и така нататък. Мнението, читателското мнение е откъснато от, от контекстуалната задължителност на, на, на критиката. Критиката не може да става без, как, без един по-широк поглед. И аз тук дори малко, нали, ще възразя. Напротив, напротив, една, поне според мен, да, е една истинска същност на, и така по някакъв начин, може би разбираща критика, тя не трябва да се съобразява с конвенциите на рецензията. Напротив, тя трябва да ги нарушава непрекъснато. Трябва, трябва да излиза отвъд тях, нали? Защото рецензията е така. Примерно театрал, той игра добре, той не игра добре. Нали? Тук това се получи, ама това движение някак си така излизаше извън драматургичното действие, нали? Сюжетното действие. Или пък тук тая думичка в това стихотворение малко не подхожда и така нататък. Ето, всъщност... А всъщност, ето като казах за думичката, ама той може да е сложил човек, автора, нали, вътре съвсем нарочно, именно за да те подразни. И тогава вече я хващаш тая думичка и вдърпваш я и около нея може да завъртиш цял критически сюжет. Без проблем. Понеже постави въпроса за думите, искам малко да върна към езика, на който се пише, и критиката, и малко по-широко анализите в учебниците, по които учат децата. Защото може би оттам тръгват част от вашите проекти, от този доста жаргонен език, да го нарека така, на който са написани учебниците. Това, разбира се, не са само критици, които пишат, но така или иначе отговорността за това сложно, твърде осложнено и неразбираемо писане все пак е на хората, които професионално се занимаваме с литература. Имаше ли някаква мотивация в тези проекти да започнете и заради това, че са много, много неразбираеми учебници? Ами да... Аз всъщност първия ми опит с Вазов беше предложението ми да направим в някаква версия на Подигото или на елементи от Подигото, някои глави с студентите, които много тежко понесоха това предложение и написаха оплакване до ректора, че ги занимавам с... Просто наистина травматично се оказа много спомена от това преживяване с Вазов. Естествено, отидохме на Чехов и всичко премина прекрасно. И след това, нали, моите деца също са в училище и виждам колко е първо огромен обема. Значи, за мен обема е един от големите проблеми. Защото този обем не позволява задълбочаване. Той е просто една хоризонтала, която който я претича, другите. И някъде там се намира и Вазов. И се оказа, че, например, ето един разказ, една българка, ми той може да захрани цял семестър. И може да бъде повод за такова многоканално образование. Но сигурно и географ може да преподава от Искърското дефиле да тръгне през реките, през какво ли не, през географията, през Ботевата чета, през... И така отиваме и в историята, цялото там национално-освободително движение. Също може да се разкаже през... Въпросът е, че в началото на това стои една история, която като се свърже с преживяването, с личното, и децата или учениците могат да схванат всичко от там нататък. На българското образование това му липсва, преживяването. И тук си смятам, че театъра може да помогне, и тук да се надявам тази една българка да бъде полезна и да подпомогне учителите, защото аз не бих ги упрекнала в нищо. Те наистина гонят това, което имат като задължение, а времето не стига. И така, мисля, че преживяването е ключово. Да. И това, което казвате, всъщност дава и друга мотивация за това да се чете и да се учи литература, защото наистина през нея да се стигне до
всякакви други дисциплини и предмети, е нещо, което дава смисъл и на самата литература. Тъй като много често сме свидетели на това да се казва, че няма смисъл от литературата, няма смисъл. Тя някакси дори не ни отговаря на въпросите за бъдещето, докато точно по този начин нещата могат да получат добавачен смисъл. Митко, какво мислиш за така ролята наистина, значи, на езика? Докато слушах, да, докато слушах Снежина, ми дойде на ум, нали, може би едно така много събрано кратко изречение за проблема или дори ако щеш и дефекта на българското образование. То казва, а не разказва. Значи, казва, това се е случило тогава, този е написал това, нали, онзи или пък онова място се нарича еди как си, нали, закона на ОМ е това, това, това. За всичките тези неща, спокойно могат да стоят разкази. И абсолютно права Снежина, че да, и една българка, пък дори нали, не само една българка, вземи само едно от приключенията на Байганю, може да стигне не за цял семестър, но за цяла година. Целият проблем е и там, и аз не знам защо върху цялото това нещо не се мисли в една дълбока и много такава изораваща реформа, ама така дълбоко уране, че българското образование е насочено към това да се знаят факти, а да не се осъзнават нали, фактите. И затова при него се получава той феномен на зубренето, нали, на изостяването, да, а не се проявява другия феномен, който е по-важен на разбирането, на вникването в едно или друго нещо. Само като се разкаже, примерно, историята за откриването на йода, нали, да, она е котка, която скочила, пък човека колко се мъчил, нали, че правил такъв опит, че онакъв опит, че все не му се случва. И в един момент, нали, скача котката. Ето ти и заглавие, и за разказ може да стане котешкия скок. Нали? И ето го, Йода излиза на бял свят и почваме си мажем раничките с него, за да се лекувам. Така че Това е огромен проблем и ако не го осъзнаем, нали, цялото това нещо и не съкратим, така да се каже, не съкратим обема от информация, а всъщност зад този по-малък обем от информация, нали, да седят моментите на разбиране, на вникване, на интерпретиране и всичко останало, да се разказват истории около историята за една българка и всичко останало, нали, няма да се получи. Няма да се получи. Да, между другото, мен ми се струва, че поне от 8-ми клас на там, като че ли сега са понамалели, да, текстовете, всички, да, което е добре, но просто докато ви слушах, това си мислях наскоро с колеги, стана дума, че в българското училище до 7-8 клас изключително много се преразказва. Децата имат да пишат страшно много преразкази и те нямат способност да изразяват своето мнение, защото това не предполага и може би това също е нещо, което би трябвало да се промени. Ето, например, защото имах наистина щастието да се срещна с една от авторките на учебника, Албена Храмова, с която имаме два от разговорите, са публикувани вече в канала Една българка говори. И тя като дойде на представлението започва с едно... Аз исках да направя преразказ на разказа, за да въведа хората, дали ще си го спомнят този разказ. Аз малко ще го деконструирам, по-добре да знаят сюжета, за да се ориентират какви връзки подавам и така нататък. И спектакълът започва с просто едни думи, само глаголите,
които съм извадила, и глаголите разказват цялата история набързо. И Албена казва: страхотен сбит преразказ. Обаче образователната система ще допусне ли едно дете да преразкаже? Така. Не. Никога. Как да стане възможно? Ето и авторите на учебниците го чувстват, че това е възможно. И ние, нали, го подаваме, и учителите, а пък някакси системата няма да го допусне да използваш само глаголите. Да, просто всякакъв такъв тип нестандартни неща биха могли да провокират друг тип мислене, което е страшно важно. Ивана, как ти изглежда езика на тебе, на критиката, на учебниците? Все пак ти си много близо до завършването си. Да, това щях да кажа, че аз съм много близо наистина до завършването на училище. И честно казано, тук минавам на тотално противоположното мнение. Що се отнася до образователната система, е много важен човешкия фактор. В крайна сметка, много важен е учителя. Там няма значение какво пише в учебника, защото в ученическа възраст... Сега, аз съм чела учебници, но моите съученици почти не ги отваряха. И там беше много важно, наистина, какво казва учителя, излизайки отпред. Аз имах щастието да имам прекрасна учителка по литература. Тогава танцувах класически балет и тя правеше литературни четения на Лилиев в Градската галерия. Запознаваше ни с... Примерно в нашата програма имаше Тихия пролетен дъжд. И покрай този учител всъщност ние се запознавахме с цялото творчество на най-различни автори. Преживявахме ги наистина. Четяхме си ги сами, танцувахме, имахме постоянно театрални школи и всякакви други неща в училище, които се ръководеха от прекрасни професионалисти. И аз успях да съпреживея текстовете в училище благодарение на хората, а не на системата или на учебниците. Това е било изключение, очевидно. Да, това е някакво щастливо изключение. Да, и аз така мисля, не може да разчитаме на изключението. Да. Трябва правилата да работят в правилната посока. Да, абсолютно. До каква степен трябва да усъвременяваме тези класически текстове, когато се преподават, тъй като вие имате опита и с Медея, разбира се? Аз мисля, че езика е ценен такъв, специално, нали, българския, такъв какъвто е бил за автора. Така че Вазов няма нужда, според мен, от усъвременяване. Той просто трябва да бъде разбран като наш съвременник, което е възможно. Оказа се, че е възможно. Оказа се, че този прочит, за който много ми помогнаха моите колеги от Софийския университет и от Нов български университет, той дава основания да смело да го приемаме като наш съвременник, Вазов. Абсолютно. Сега с преводната литература е по-различно, разбира се. В Меде имахме големия шанс да имаме превода на Георги Гочев и Петя Хайнрих, който направи моста между античността и съвременността, и всъщност публиката въобще не разбра, че се намира на антична драма, писана преди толкова стотици години, хилядолетия. И това беше потресаващо, че тази история от преди колко века е... да звучи като съвременно. Затова много помогна превода и език. Но за български език си е, да, мисля, че е ценен. Не знам, аз тук ще кажа нещо, което... Тъй де, ако ни чуе, ако те чуе Руси Чанев, дълбоко ще се възмути. Знам. Защото той има, и аз съм учел този негов улекотен, не искам да кажа съвременен, улекотен вариант на подигото. И наистина, не се губи нищо от сюжет, от дълбочина, от всякакви други неща, които, така да се каже, този разказ събужда от нас и като българи, и като читатели, и като хора въобще.
Между другото, и той се основава, и аз съм го чел на това твърдение на Хрисан Цанков, който говори за, точно за хъшове, че всъщност се е набъркал в езика на хъшове, за да може да, да го приближи до публиката, защото, вика, ако не го бях направил, разбира се, съвсем свободно го цитирам, ако не го бях направил, нали, то произведението нямаше да стигне до публиката. И след това дава един много любопитен и много интересен пример, нали, с горски пътник на Раковски, който, казва Хрисан Цанков, сега в момента е абсолютно мъртво произведение, точно защото никой не се е захванал, така да се каже, с неговия език, да го не да го обезличи, не да го обезкърви и така нататък, но да го направи читаем. Нали. И аз мисля, че това е един добър начин да се превърне архаичния език, нали, там да кажем, на горски пътник, нали, в Подигото също има някакви такива, въпреки че там по-скоро повече се разбира, нали, макар че като кажеш, нали, че Бойчо Огнянов е прескочил довара, нали, ще почнат да те гледат, нали, с какво е това довар, но си мисля, че като се умекоти, улекоти, по някакъв начин приближи до един по-обикновен така получател езика на едно произведение, който е тежък, който е с много стара архаика и така нататък, и така нататък. Може пък по този читател така да му стане интересно, нали, че всъщност да потърси, нали, други оригиналите на това произведение. Така. Както направи, между другото, Милен Русков. Както направи Милен Русков, който така изработи, създаде един приблизителен език до това време. Той, както знаем, много е черпил, включително от горски пътник, неговия Гичо, това му е на столна книга и така. И ето, получи се един превъзходен роман. Сега, как се превежда това на чужд език, не ми е ясно, нали? Но включително го има и това, че е преведен. Мисля, че на полски Мак да питал го направи. Така че аз и... Моля? И на унгарския пък. Да, да. И, така че аз си мисля, че няма лошо да има леко така поизглаждане на архаиката, а оттам насетне изкушените, те ще си стигнат до оригинала вече сами. По принцип трябва да се научим малко по-спокойно да гледаме на това, защото именно, в чужбина това много се прави. Да кажем, в Италия има една много хубава поредица, в която големи автори пренаписват класиката, включително Умберто Еко. Не, има Шекспир за деца и така. Именно, и даже част от тази поредица Сиела беше започнала да пуска, да, но тя нямаше никакъв успех в България. Така че трябва... Да, не, тя трябва Сиела да я направи с български произведения. Да, но това означава български писатели, сериозни писатели да се ангажират с такъв тип неща. Абсолютно. Не. Смятате ли, че трябва да преподредим канона? В смисъл ми да се обърнем към по-съвременни текстове, с които да работят в училище учителите? Или все пак да се удържаме и към... Не мога да поема такава отговорност. Не мога. Въобще не знам как би се случила реформа в образованието. Не знам, толкова всичко е напрегнато. Необходим е някакъв консенсус обществен, за който трябва време. Иначе, не знам... Със сигурност има какво да се прави, има какви текстове да се вкарват. Но смятате ли, че децата биха се чувствали по-уютно, ако четат съвременни текстове повече, отколкото класика? Ми не знам. Наистина. Аз мисля, че класиката, тя е, както каза, нали, и Борхес, те са няколко сюжетите.
да стъпим на тия основните и ако се научим да четем тях, дори митовете само да се научим да четем, ще ги открием после и в съвременните текстове. Съвременните нямат нужда, може би, от медиатор, от посредник, от учител. Като че ли един четящ човек може да се справи с тях и без помощта на такъв преводач, така да се каже. Докато за класиката ще ни трябват преводачи. Тоест медиатори, учители. Да. Така си мисля. Не знам. Към митко. Аз съм го... Няколко пъти съм го писал. И къде ли не е така... Абсолютно нашия канон, защото това е важно, той канона възпитава и ценности, между другото. Нали? А нашия канон е много... Айде, да не го казвам изостанал, но древен. Нали? При него категорично се дава предимство на революционното пред еволюционното. Нали? Затова, така да се каже, учим Вапцаров, не учим Вутимски. Категорично се дава предимство на селското пред градското. Категорично се дава предимство на патриархалното пред, така да се каже, женското и така. Значи, единствената жена, удостоена с това да бъде в канона, нали, в учебниците по литература за по-големите класове, мисля, че е Елисавета Багряна. Няма ни. Като че ли така... Заедно с това, той е много националистически нашия канон, нали? Не е по някакъв начин общо човешки. Затова, нали, една българка, всичко останало. Те, между другото, извадиха една българка, ако не се лъжи. Не, там е. Или там ли? Седми клас. Не, те извадиха от, от кандидат студентските изпити, нали? Обаче не четем Чавдар Мутафов, не четем Дилетанта. Нали, което също е... нали. И така, и да не изреждам. Нали. В смисъл, нашия канон прави така да възпитава, нали, от хлопетата, от децата, едни ценности, които по някакъв начин, поне на мен ми се струва, влизат в разрез с всеобщото развитие. Разбира се, от друга пък страна, това помага на хората, които творят и създават литература и театър и всичко останало, защото могат да си играят с този канон. Нали? Могат си го подхвърлят, да жонглират с него. И това го прави. Нали? Стана дума за Милен Русков. Какво да кажем за знаменитата българска антология, нали? И българската хрестоматия и така нататък. Така че има амбивалентно състояние по това с канона, но на мен ми се струва, че той по някакъв начин трябва да тези дихотомии, които изредих, трябва да получат що годе равно присъствие вътре в него. Нали? Добре, нали? Вазов, патриарха, няма лошо и така, нали? Но и Чавдар Мутафов, и Борис Шивачев, и Светослав Минков. И да не изреждам, нали? Ясно. Тя Ивана със сигурност по-добре може да каже от... тук също бих казала, че трябва да се намери баланс, не да се променя в никакъв случай, защото в крайна сметка, нали, кои сме ние да махаме неща от канона, но да се допълни, да, би било, може би, разумно. Да ви попитам малко по-общо, какво да правим с масовите текстове? Към Снежина Петрова би бил въпроса, какво правим с масовия театър, а към вас критиката трябва ли да пише за тези масови текстове? Да кажем, трябва ли да излизат критиците и да говорят за Мария Лалева? Но първо, какво правим с по-масовия театър, мястото му? Ами, правим го, само че трябва да можем да го разпознаваме.
проблема ще е, ако не можем да разпознаем кой е масовия, кой е този, който има по-различни някакви амбиции и приема рискове да не бъде харесан на първата минута. Защото има послания, които малко противоречат с каноните или така нататък. Важно е да се обозначат местата и човек да знае, нали, да знае като отиде в този театър, от кой вид представление ще гледа, в кой ден поне какво би се играло. Това би насочило публиката. Аз лично нямам нужда от такъв театър. Просто не мога да си представя, че че няма да предпочета да изгледам нещо, което дори да ме скандализира или да не ми хареса, но да ме държи така будна известно време. Защото за мен срещата с изкуството, просто трябва да се говори. Това са различни неща, разбира се. Изкуството и културата. Някакси. Да, срещата ми, това е голяма инвестиция човек да отдели, нали, средства и време. Особено днес това. Времето да отделиш. За да преживееш нещо. И всъщност една хубава среща с изкуството е, за мен се равнява на почти няколко прочетени книги. Нали, това може да отключи такъв поток асоциативен в човек. Говоря за живото изкуство или за киното. Или... Така че за мен това са си едни малки такива лекции, почти една второ съпътстващо образование, което човек прави през избора си на неща, които да гледа. И тук, например, биха били полезни насоки, карти и така нататък, които да правят такъв маршрут. Но другото ще си съществува и да си съществува. Само ще вметна, нали, това е пак Жоро Каприев ми каза, на този театър, за който говориш, който ти няма да ходиш да гледаш, в Германия му викали за болекарски театър. Нали? Защо обаче? Той няма такова рязко отношение. Защото, значи, човек е цял ден в офиса, в болекарския кабинет, нали, адвокатската кантора и така нататък. И значи, той не иска да бъде напряган, не иска да бъде, нали, да го бомбардират с някакви тежки екзистенциални и други артистични експерименти. Иска да отиде на един много така хубав, приличен театър, който така, нали, му играе, да кажем, три сестри, но го играе съвсем конвенционално и така. И той там се отморява. На него му е хубаво. Сега колкото до... Значи аз съм абсолютно убеден, че в някаква степен, нали, трябва да се четат и тези книги, жанрови, да кажем, които аз, нали, също чета и така нататък, и така нататък. По повод на Мария Лалева написах един цял голям текст, където обяснявах, нали, защо там знаменитата книга «Живот в скалите». Просто не е... Това, което дразни в такива, нали, моменти и което се съдържаше имплицитно в думите на Снежина, е, че всъщност искането да се замести литературата с точно такива, нали, написани неща. Нали, все едно да искаш да заместиш театъра само с ето такъв дълболекар. Театър и само той. Затова аз, между другото, и абсолютно не са... нали, се срамувам от това, въпреки че пак много хора ми стърт. Затова го въведах, той, нали, го измислих този термин, фейк лит, нали, като фейк нюс, където уше новина, ама не е баш новина, уше роман, ама не е баш роман, уше някаква литература, ама не е баш литература. И това е нещо, нали, с тази претенция по някакъв начин трябва да е, как да кажа, трябва да и дърпаме юздите. Да, претенцията за елитарност безспорно
е също толкова важна, колкото и претенцията за, как да кажа, за това, че хората не правят нищо смислено. Връщаме се някакси на франкфуртската школа на 20-те години на миналия век, когато хората спорят за това, трябва ли да има масова култура или не. Аз тук бих казала, че нали, в нашия век Абе, тя масовата има култура не ни пита. Тя не ни пита. Тя, напротив, тя продава, тя ни изкарва пари в крайна сметка в голяма степен. И това не е лошо, защото тя съществува днес, но в повечето случаи времето някак си я отсява. Единствено, нали, не трябва да претендира да бъде елитарна, но иначе нека да си съществуват. Това е също хубаво нещо. В бизнеса няма нищо страшно, дори когато говорим за културна индустрия. Но да, както каза и Снежина Петрова, трябва просто нещата да се разграничават и зрителя да знае кое какво е. И проблема е, да, само да допълня, аз съм абсолютно съгласен с Ивана, нали, точно по повод нали, театъра, проблема е да не бъркаш количеството с качество, както стана с знаменитата театрална реформа, където, така да се каже, театрите се юрнаха да печелят зрители с не знам какви представления, нали, и правят само такива представления, защото от тях им зависи и дотацията по-нататък, която ще получат. Понеже времето ни изтича, на финал да ви попитам все пак в момента с какво се занимавате, някакви проекти. Снежина, след една българка, какво ще има или сега още сте концентрирана върху нея? Не мислих да няма нищо друго. В смисъл един друг проект, който е много интересен и не е свързан точно с театъра, е свързан с свързване и няма да ще вляза така в ролята на медиатор на всички. На образование, на изкуства, така че много работа ми предстои, но пък днеска бях в един разговор и някой подхвърли Майка Кураж. И си казвам, ма, може би след Меде е една българка, що пък не е и Майка Кураж? Да правя една трилогия и да... Женска. Ще трябва да говоря с Дети Шпадова, да, нали? Я интересува това предложение, защото ние тия всичките неща са независими. Нали, и всъщност занимавам се с проекти, с отчитане. Но е страхотно, че ги правите. Просто. Ами да, слава Богу, че има финансиращи инструменти и наистина се надявам и реформата в театъра да разхлаби още повече тези възможности, да ги направи малко по-дългосрочни, защото едногодишни програми не са, да, не стига времето за една година, да си човек да си свърши работата. И така, че и една българка предстои на 30 декември, който е в София, да се повяда. Къде? В театъра Зарян, 6:30, сега малко половин час преди стандарта. Но... Да се надяваме, че ще има ученици, така че да. Тях добре. Митко, нещо ново? Програма Христо Ботев. Да. Нали? Всичките тия неща, за които изреди Снежина. А иначе, така... Сега в момента това, което нали, си пише декемврийските препоръки за книжни подарци и текстовете за портал Култура, на които много държа. Ивана, какво предстои? Предстои да благодарим на нашите зрители. При мен, да, нищо интересно. Аз си пиша рецензии за Литературен вестник и за други медии. Така че, да, това е. Благодаря на... Четете Ивана Хиткова, уважаеми зрители. Благодаря и на трима ви за участието. Благодаря на зрителите, които бяха с нас. И приятна вечер. И останете с следващите разговори на фестивала.